30, постоянно в Туракі між себе всі. Прийде нова година і Валерій Станков веднъж ми каже, мислиш ли, че си самодостатъчен, но едва ли е така. Той, като се замисли, но не съм май самодостатъчен, но това е друга тема. Така че в дух на самокритичност искам и аз да ви кажа едно стихотворение, което не е мое, а на карловския поет Красимир Власев, който се нарича Под листопада и е публикувано в предпоследния брой 30 на вестник Словото днес. И така, Под листопада. Едно жълто листо край мен се въртеше полека, като някой стеснителен, който искаше нещо да пита, може би тази нощ, къде има дежурна аптека, или за уличка малка, даже от себе си скрита. Но защо да гадая на празно? Сега. Но защо да гадая на празно? Като може да го прочетеш. Аз бях готов да го опътя, доколкото помня адреси. Стига само да не търсеше своята първа любов или самотно дърво, на което да се увеси. Ще позволя да кажа една моя или не? Тук гледам тази картина, там има трева, картина, която нашия приятел Радко Мурзов искам да махне, защото няма качество достатъчно. Да съм казал, че имам по-мърна. И ще прочитай на стихотворение, което се нарича трева. От последния етаж на небето надничам, надолу само мъгла и вятър. От тук нататък непрестанно ще скитам, ще забравя къде е земята. Ето, готов съм и вече излитам. Огромна и празна е тази вселена. Не, няма кога да обичам и тук да мразя. Всичко е ледено. Прекосявам грамадни пространства, насякъде пустош, космични полета. В хаоса хладен, безпаметно странствам, като залутана малка комета. Без крака съм и нямам ръце. Те изгоряха в космичната плазма, ледена буца е моето сърце. Нито се радвам, нито се дразня. И сред тия безкрайни предели, като безпътен призрак се нося, то от кого, как и къде ли прошка да търся, милост да прося, от една пустота към друга прелитам. Няма за мен приют и закрила и се продължавам да скитам. Носи ме някаква безжалостна сила, ала накрая все пак ще избродя безпределните мрачни полета. Като моряк ще извикам земя и ще се спусна на своята планета, ще поникна в тревата й и макар безтелесен, няма да бъда вече изгубен. И ако неволно ме стъпчеш нозете си, пак ще шептя колко си хубава. Колко си хубава е стигна Христофор.